На полигон Сливница се проведе осмомартинския турнир по стрелба с пистолет Макаров за жени, военнослужащи и цивилни служители от структурите на българската армия. На преварата участваха 60 състезателки от 11 отбора. По регламента дамите имаха възможност за 3 пробни изстрела за 3 минути и след това за 10 зачетни за 10 минути. Шампионка стана цивилен служител Николета Георгин от тима на Министерството на отбраната с 86 точки. На втора позиция завърши цивилен служител Радостина Лазарова от служба военно разузнаване с 84 точки. Трето място взе офицерски кандидат Мариана Мардова от командване логистична поддръжка с резултат от 83 точки. Честито, шампион на осмосматърския турнир за 2024 година, титла, която завоюва след 7 годишно прекъсване, когато за последно участва. Как се чувстваш? Прекрасно се чувствам, изключително развълнувана и голяма чест и гордост днес да съм тук и на това място. Как оценяваш състезанието, обстановката? Ами днес беше доста предизвикателна обстановката по отношение на времето, валя дъжд, духа вятър, така че беше предизвикателно за всички. Конкуренцията? Също, много достойна конкуренция, много истинска конкуренция и наистина удовлетворяващо да си част от едно такова състезание, дори да не си на първото място, да бъдеш част от такова нещо. Какво ще пожелаеш по случай 8 марта, празника на жените, за всички твои колежки военнослужащи? Пожелавам им да са здрави, те и семействата им, защото това е на първо място. Им пожелавам да имат винаги подкрепа. Подкрепата за тях, гърба, който имат, да усещат, че имат някой до себе си. Така че това им пожелавам от все сърце, защото за мен това е най-важното, особено в този момент. И искам много да благодаря на моите съотборници и на целия колективен дух, който имаме, защото днес съм тук не само заради моите умения, а и заради цялата подкрепа, която имаме един към друг. В отборната надпревара шампион стана тимът на служба военно разузнаване с актив от 299 точки. На второ място се класира съставът на служба военна полиция с сбор от 296 точки. Трети се нареди отборът на сухопътни войски с 291 точки. Шампионките бяха наградени от заместник командира на сухопътни войски, бригаден генерал Пламен Йорданов, който и закри шампионата. Уважаеми състезатели, ръководители на отбори, за мен е огромно удоволствие, че имах възможността да наградя изявилите се и победителите в този превърнал се в традиция турнир за стрелба с пистолет Макаров. Горд съм с това, че виждам толкова много млади, ентусиазирани, смели дами, които действително показаха едни много добри резултати и стремеж за представяне. Отлично боравяне с оръжието, отлична стрелба. Благодаря ви. Благодаря така също и на организаторите на състезанието за това, че създадоха условия, за да може да се проведат тренировките, за да може да се проведе и самата стрелба. В състезанията има винаги победители, има и победени, но самия факт, че толкова много млади, красиви, ентусиазирани, смели дами сте тук на този полигон, говори за стремежа ви, за представяне, за стремежа с представяне както на самите вас, така и на структурите, които представлявате. В края на моето изказване искам да ви честитят празника 8 март, да пожелая на всички много здраве, щастие и много късмет. Обявявам шампионата за закрит. За военния телевизионен канал от полигон Сливница Добрин Иванов и Борислав Василев.